Стой! Окей. То тръгна! Той си беше центриран и нали, пътя аз го изгубих от поглед. Забравих, че трябва да този сайт. Сега на такова разстояние. Нама ли му малко гъста е? Това ли си като профила, бе? Миналия път потрошихме заради пилотки, бе. Ева, стой ли ти? Аз ти е! Ти издава звук на Мустанг, мани другата. Надолу, надолу, надолу. Може да му извикне някакъв. Не знам да е. Стиги нагоре и обратно. Аз не изпитах да сме. Залупи. Не. Да го облети. Значи той е добър на скорост. Мустанга по принцип. Не му изпускай скоростта. И на макс. И това. Не, имам предвид с резки маневри. Добре. Пълно. Той малко и на място завива. А ти си с елерон или с кормило? Да. Само че кормило не ползвам. Не почти, а въобще. Добре. Спусни с носа. Много го теглиш при завойка и губи скорост. А точно това е опасно на него. Хубаво ли си горе, ама идва момента, в който ще трябва да капне. Капаш го като месера. Точно по същия начин. Надолу, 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 полека, полека. Няма. Срива се просто.